Здравейте хора, аз съм Ники Панчев и днес, както видите, ще играем Fortnite. Хора, днес просто нямаше какво прави за това, си казах просто що не играем Fortnite, да, що не играем просто Fortnite и да. Днес ще играем Fortnite. Бе, така. Сега тук сме в някаква нещастна къща, където няма нищо, буквално нищо няма, има само някакви нищожни не такива снаряди. А, супер, че е за едно да има нещо хубаво. О, ес, точно това се нуждае. Бе, сега се качваме горе, хора, почваме да стреляме някакви, защото просто искаме да стане зрелище, нали? Нали? Добре. Да видим дали има някой тук. Сега не виждам никой. Чувам нещо. Добре, нека слезем долу, защото така очевидно не ни се получава играта. Така. Добре, да видим тук какво има. О, тук имаме Dancing Floor, Dancing зала. О, чувам някой. У, брат, тук някакви се стрелят, ма. Аз не мога да им открия правото место на хождение или... А! Добре. Добре, нека се поубиколим още малко тази сграда за още няколко оръжия и след това слизаме да се бием. Ако естествено има хора, де. Добре, трябва да сме много внимателни. Защото не искаме да умрем. Предполагам. У! О, боже, аз колко съм зле. Майко. Чакай сега. Добре. Така, идваме тук. Охо, пихме някои хора най-накрая. Не лъзми скапаното оръжие, бе. Добре, хора, успяхме да убием някой, това ми е вторият... А, построи си. Охо. Айде, втора жертва. Това беше изи писи. Има снайпер. Добре, какво да жертвам? Добре, ще жертвам това. Охо, 37 патрона. Батко. Трябва да съм внимателен. Защото може да има някой. Е, пичове, тук ударихме джакпота. Охо, коньо. Е, гати майк. Добре, сега отиваме нагоре, просто се махаме от този град, защото, нали, очевидно няма повече хора. О май гад, о май гад, кой ме стреля? Не! Ааа! Не! Фак! Оцених напълно обстановката. Добре, хора, успяхме да убием двама. Добра игра и ще се върнем след малко. Окей, хора, почнахме игра. И да. Така. Сега падаме в този град, както може би сте забелязали. Тук убихме своята втора жертва в предишната игра, така че сега слизаме тук. Беше слизаме тук, защото тази къща ме кефи просто. Да видим има ли нещо хубаво. О, ес. О, то го убим. И не. Охо, коньо, убихме един. О, дей, бама, има някой.
съм тих. Ходя в момента като буба, просто... Добре, хора. Трябва да сме внимателни. О, чакай да вземе и това. Не знам за какво, но мисля, че е полезно. Така, хора. Трябва да сме внимателни тук, защото може да стане всичко. Добре, нека се махам от тук, някой ни убие в гръб, защото... Ако стане, аз няма си го простия. Тебе чух някой как презареща. Айго. Аз по цели скапаното дърво трябваше отседа него, мамка му! То бокук му отсели. Оф, мамка ти дейба. Ще убия. Мамка му, мамка му, мамка му. Мир, моля те. Ало, ето. Мамка му! Ох, добре, хора, трети дубъл, просто омръзна ми да умираме по такива тъпи начини. Тук пък как успя да ме отсели, не мога да разбера. Добре, сега трябва да се качим някое високо място. Ай, то кога успя да слезе, бе? Ега ти факира. Добре, ще лезем тук, понеже няма никой. А, мамка му, това не е оръжие. Що бе свят? Окей, така. О, боже, малко падна. Добре, поредно безполезно нещо. О, ес, най-накрая. Нещо полезно. Добре, видях някой му се няма се взявам с него, защото ще има хедшот от 30 000 метра. Добре, тук виждаме още безполезни неща, така. Разбираме това нещо тук. Добре, какво има тук? Оу. Май. Год. Охо. Конио. Охо. Конио. Окей, добре. Добре, хора, мисля, че сме готови. Нека слизаме. Добре. Така. Чувам изстрели. Не виждам хора. А дай да слизаме, па... Какво стане, стане. О, супер. Охо, ще ме толкова много голи тука, бе. Не, между другото, това ми е въпрос. Защо в Fortnite има толкова много коли, а те не може да се карат? Това е много безсмислено. Охо! Още няколко такива удари и е готов. Бе, че ми ще трябва да отида пред тази мишка, защото тя се крие като мишка. О май гъднес, о май гъднес, подцени го, подцени го, мир, моля те, мир, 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 а добре, убих. Ехе. Перфектно, перфектно. О майко мила! Оле боже, то как ма стресна то букук. Оле боже.
не знам вече какво да очаквам. Леле, скочи ми сърцето. Ох! О, Боже! О, майко мила! Къде се взема майка ти, шеба? Хора, не мога повече. Изчезвам от тук. Ох! Оле, майко. Чай се качи горе да ги стрепат тук. Те са тук 100 човека, брат. Цялият китайски народ. Шли Fortnite е тук. Убийте ме. Хайде. Ако ли не аз ще убия вас. У, базука. Между другото, малко познат факт е, но базуката ми е любимото оръжие. Леле, някой тук сериозно е разрушавал. Чакайте да се качим на високо. И просто... Не, мамка му! Падна, забравих си пътя. А не, всъщност. Всъщност не съм. Добре. Така. Добре. О. О, чай, тук ще скачим. Добре. Така. Кой си е тук? Би трябвало да има някой. Чайте просто ще стрелям така безцелно, докато някой ни открие и убие. Аз мисля, че така е най-добре. Добре, мисля, тук няма никой. Чай след тогава да обикалям. Окей. Някъде оттам идва това. Ето някой е уморял. Тук бях аз май. Да, пичване, ми остана много време до края на този епизод. Трябва да открием някой, който да ни убие моментално. Той има и друг начин, просто раздърка по на части и това е... А, добре, връщаме се от тук. Бе, не си няма никой, който да ни убие. Казва, че няма такъв човек. Майко! Майто го! Има някой. Най-накрая. Е, могло е! Е, лап тука, е! Бум! Разкатия малко тази базука. Воу! О май гад, дис. Не, не ме убиви, моля те. Ще аз скрия някъде, брат. Трябва да се хилна. Добре. Добре, така. Не, мамка му.
Еми добре хора, това ще бъде за този епизод на Fortnite. Надявам се да ви е харесал. Ако така не забравяйте, се абонирайте и ще се видим скоро хора. Чао!